Това ми се. Спи ми се. И това малко демонстрация ще има. Не, такава мисия не. Значи играта е ту и това сме ние. Тук май не трябваше да ме виждат, ама ще ги калтираме, няма какво да се прави. Нищо, дай да бягаме от тук. Скок. Скок, така, долу сме. Его е единия. То нокаут е. Втория. Бягай! Бягай, момче! Нямаме куршуми, сега го загадим. Това. Картешатката. Мачкай. Накалтираме тук един мръсник. Накалтиран съм. Отново, дами и господа. Продължаваме. Значи... по-добре отзад, да. Тук тъй, скок, долу сме. Тук да потичаме малко. Отзад този да го фанеме. Ето нокаут е, не ме видя. Този да го фанеме, нокаут е, не ме видя. То сме видя малко, сега да го загадим. И то накалтиране, тук имаше двама. Фани и накалтирай го, браво. Добре си, бате. Иначе съм добър играч. Значи тук в колата имаме нещо. Какво имаме? Бомба. Чакайте малко, какво става тази врата, що не се отваря? Нещо не е наред. То ско прави. Я да го... смача се. Тук има някакъв проблем. Аз не мога да разбера вратата, що не се отваря. Като съм в атака, като ме нападат, не мога да го отворя. Сега стана. Значи трябва да ги убия всичките, за да го отворя. И както виждате, дами и господа, ето я бомбата и както се знае, един от най-добрите съм тук. Веднага успях да свана мисията. За какво става въпрос? За пръв път го играя. Давай, бате! Давай! Гледай го този негър. Негри. Те са навсякъде, във филмовете, в игрите, негрите са навсякъде и те са хора. Разбира се. Вижте, и те може да играем като Counter-Strike, това е яко. Това не го знаех, честно да ви кажа. Управлението как е, не е лошо. Добре. Какво да ви кажа, в някакво метро ни пуснало. Тук има някой. Отзад трябва да го шибна този. Всяки е нокаут. Окей. Графиката е добра, честно да ви кажа. Добре. Успешно, да не ме види то значи от тук да се скриеме, да влезем вътре. Най-добре отзад да ги убия аз. То чак въгъл, какво прави, няма представа. Какво стана, пак закъснем нещата. Този отзад. Сега много бързо ги калтирам. Малко треперита и къде е отвис на краката. Това е, ако бързаш, тъй става, тъй се получава. Нищо отново ще опитаме, нали? Няма невъзможно.